Да се готвят Георги Раднев, Ставен, Стоян Костадинов, Кодоган. Тътъм и енот имат готовност категория 44 кг. Алена Данилова, Лубня, Русия, Цветелина Георгиева, Ставен. Тътъм и едно да се готвят Георги Марстенков, Матеда, Георги Калинин, Ставен. Станислав Иванов и Линден. Да излизат Георги Раднев, Ставен, Стоян Костадинов, Кодокан. Да се готвят категория 66, Никола Кнежевич, Сърбия, Петър Ангелов, Габрово. Категория 66. Чекоратов, Левски, София. Да излизат Георги Марстенков, Матеда, Георги Калинин, Ставен. Да се готвят Димитър Спасов, Кодокан, Владислав Галенков, Шампион. Победител Димитрова, Ставен. Да излизат в категория 44 кг. Алена Данилова, Лубня, Русия, Цветелина Георгиева, Ставен.